Angelina or продължение на една седмица образователната организация Къщичката на чудесата Канланд и Езиков център Свят в Разград са домакини на международна среща в рамките на проект по програма Еразъм Плюс. Разградските организации реализират дейностите по проекта съвместно с училища от Турция и Сърбия. Днес възпитаниците на двете организации в Лудогорския град посрещнаха своите приятели по българска традиция с погача и сол и тържество в Общинския културен център. Приветствие към чуждестранните гости, директорите на училища, детски градини и центрове за личностно развитие и социална интеграция от Разград поднесе ръководителят на проекта Айтен Кезимова. Къщичката на чудесата Канланд ЕООД и Езиков център Свят ви приветстваме с добре дошли на събитието, организирано по повод тържественото посрещане на нашите партньори по проект Еразъм Плюс Steam Powered Education. За нас е чест да посрещнем заедно нашите гости от училище Памук Арен Ортаокул Турция и училище Бранко Радичевич Сърбия. Домакините от Разград поздравиха своите партньори с песни и танци. Гостите се докоснаха и до красотата на българския фолклор чрез програмата, представена от възпитаниците на танцов в школа Хурце. По време на тържеството директорът на турското училище Ерсин Ишсевер и Мария Стойкович от сръбското учебно заведение раздадоха сертификати на участниците от Разград в виртуалните мобилности. По-късно в регионалната библиотека професор Боян Пенев гостите научиха любопитни факти за историята на Разград, разказани от директора Димитър Петров. Участниците се присъединиха и към шествието, организирано от Театрално-музикалния център по повод на Международния ден на театъра.
Реализацията на проекта започна през март 2022 година. В рамките на 18-месечния му период се осъществяват дейности чрез съвременните образователни подходи в обучението STEAM и STEM, които включват наука, технологии, инженерство, изкуство и математика. В рамките на едноседмичната мобилност в Разград превез дейностите ще има математиката, каза Кезимова. Ето на текущата мобилност Ready or Not Here I Come Mad в Разград, ученици от три различни държави ще изработят релефни карти на страните си, катапулт и ще изчисляват обема на геометрични фигури, както и ще изработят сувенири от епоксидна смола и къщички за птички. Програмата на срещата е предвидена и богата културна програма, както и посещения на исторически забележителности в градовете Варна, Велико Търново, Русе и Шумен.